удобно пред телевизора, стиснете дистанционното с лявата ръка. И се прекръстете с дясната ръка, защото е време за нашата седмична прогноза. В понеделник ще бъдат открити 5 нови министерства от национална необходимост. Министерство на връбките, Министерство на нашите хора, Министерство на тютюнопушенето, Министерство на държавната корупция, Министерство за назначаване на цялата нация на държавна длъжност и Държавна агенция по преброяване на министерствата, за да не изпуснем някое. Във вторник, застъпници за правата на животните ще пожелаят пресичането да не се осъществява повече на зебри, защото е унизително за животните. Ще се протестира от активистки, но за жалост не от онези, дето се събличат. В сряда, Световният ден за защита на околната среда у нас, ще бъде отбелязан с първата копка на грандиозен проект, целящ природата в страната, да се защити чрез 3-метров пласт бетон. В четвъртък Националният статистически институт ще излезе с данни, че алкохолният туризъм на чужденците всъщност води страната ни до загуби, тъй като приходите от пияни англичани не успяват да покрият чистенето след тях. В петък традиционно никой няма да обърне внимание на новините, защото се провежда половинчасов работен ден, 3-часова работна обедна почивка и 2-минутно тръгване от работа след това.